Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. На специална церемония заместник командващия на съвместното командване на силите генерал-майор Тодор Дочев се раздели с личния състав от щаба на командването и командирите на подчинените военни формирования. В знак на уважение към неговата досегашна военна служба и заслуги към отбраната на страната, генералът получи множество награди от представители на политическото и военното ръководство на Министерството на отбраната. Следващото назначение на генерал Дочев ще бъде на дипломатическа служба извън страната. В следващите минути вижте какво сподели генералът пред колегата Стоян Марков. Наградите, които получих, показват, че аз съм високо оценен като военнослужещ от висшето държавно и военно ръководство на въоръжените сили, политическото ръководство в лицето на министъра на отбраната, началника на отбраната и на командващия на съвместно командване на силите. Наградите, които получих, показват тяхното отношение към моя принос в изграждането и развитието на въоръжените сили в един дългосрочен период, в който аз съм служил в Българската армия, на оперативно ниво, последно в съвместно командване на силите. Лесно ли е за един офицер, който дал целия си път, преминал сте през една редица колеги, гарнизони, изкачил сте професионалната стълбица, да смени попрището и всъщност това предизвикателство за вас ли е ли надграждане на това, което сте научили и постигнали до момента? Това, което аз мога да кажа, че аз съм съхранил лейтенантския дух. Честите промени на моите назначения означава, че аз съм успял да акумулирам в себе си един огромен опит от различните длъжности и от различното естество на работа във въоръжените сили. Това, което в момента е като предизвикателство пред мен, е едно ново професионално поприще, една нова професионална област, за която се изискват комплексни качества. И второто, което е за мен е предизвикателство, защото аз 20 дена мислех дали имам качества да кандидатствам за подобна позиция. Но след 20-тия ден бях наясно, че аз съм готов да приема това предизвикателство и в момента казвам, нали, аз съм готов да изпълня тази задача в прослава на нашата родина и в защита на репутацията на въоръжените сили на Република България. Знаете ли, за един офицер не е лесно през всичко това, което сте минали, не е лесно от една страна, защото вие самия сте минал през много предизвикателства. Не е лесно и за вашето семейство, защото вашата съпруга е била с вас навсякъде и е била, може би, много голяма опора. Каква е ролята всъщност, която има съпругата, която има семейството за израстването на един офицер? Това е стълба на мотивацията. Това е гръбнака, върху който в един момент, когато чувстваш, че ти е необходима енергия, мотивация да направиш следваща крачка или да излезеш на нова позиция, в която хоризонта да е доста далечен и неясен. Семейството е изключително важен елемент в мотивацията на български офицер да следва своето кариерно развитие. Тази вечер ние отбелязваме стъпка в моето кариерно развитие, завършващи етап в кариерата на един български офицер. Може би не е правилно да питам, ако се върнете назад, дали бихте избрал друг път, защото очевидно, че не бихте избрал, но бихте ли направил други стъпки, по който да изминете този път, за да стигнете до тук? Аз искам да подчертая, че решението да стана военен съм го взел между 12-та и 13-та година и имах много други предложения. Както и знаете, аз съм преживял периода, в който голяма част от офицерите се изкушиха да се сбогуват с пагоните. Аз издържах и на тази провокация, но водещият мотив при мен е бил, че
Аз се чувствам изключително комфортно с моята професия. Чувствам се доволен от това, което постигам. Аз съм удовлетворен от резултатите си. Аз всичко съм постигнал в армията и чрез армията. На 18 години постъпвайки в армията, сега аз мога да стигна до равносметката, че това е бил правилният път. Не бих го сменил с друг, но годините, в които съм служил, бяха изключително противоречиви, изключително сложни. И след встъпването на България в НАТО, български офицери по едно време, в един етап се успокоиха и знаеха какво правят напред. Но в периода до 2004 година, 2005 имаше много критични моменти за цялото българско войнство. Какво за вас е армията? Какво за вас е службата за армията? Освен вашия живот, освен това, което предполагам ви е карало да се развивате, да искате да постигате нови и нови успехи. Армията за мен е моята мисия в живота. Тя за мен е звездата, която аз искам да постигна. Правя много неща, но знам, че тя е достатъчно далече. Аз съм един от всички, независимо, че в част от случаите съм бил първи пред другите, но аз съм се чувствал първи сред равни и това ми е помагало аз да ползвам максимално възможностите и капацитета на моите подчинени, да не бъда формалния лидер, а да бъда действителния лидер и да мога да впрягам всичките им сили и цялата им мотивация, за да имаме един комплексен резултат, комплексен успех. Спомням си сега за натовския образец на поделение, което постигнахме 28540 в труд. Вие самия заговорихте преди, че много офицери през този път са се отказали, сменили са попрището. Какво според вас качество или качества трябва да притежава един достоен офицер и какво е нещото, което изгражда един офицер и го кара да обича родината си и да служи за тази страна? Тук може да се говори с часове, защото това е един въпрос, който човек като се замисли, усеща, нали, че зад този въпрос стоят стотици страници, в които може да каже главни неща и с нищо да не се повтори. Но ако трябва да направя обобщение, както фараона е казал, да се преработят многотомниците, защото работещите по Нил не могат да четат тритомник за същността на живота. Така аз бих казал, че това, което е било водещо за българските офицери, е на първо място да си обичат професията. На второ място да обичат своята родина, Република България. И на трето място да казват, че личното е на втори план. Много важно да има това разбиране и службата да бъде водеща за български офицер, защото в много случаи личното трябва да остане на заден план, да се пропуснат срещи, възможности и други, само в идеята на този морален кодекс в въоръжените сили, изпълнението на задачата в пълен обем и с необходимото качество.